أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Днес е последния петък в Рамазана. Рамазан мина и много такива хора са, които през Рамазана се молиха и да имат сърдечни, меки сърца. Те правиха планове, но не починяваха, както мислиха. И някои хора така пишат писма. И днес последния ден на Рамазан в няколко часове ще свърши. Петъчен ден е този благословен ден, в който има такава време, когато Бог прие молитвата. Има особено време молитва да бъде прията. Ако нямаха, преминаваха нашите дни така през Рамазана, както ние искахме, или както трябва един вярващ да прекарва, но пак ние в това последното време трябва да обещаваме и да се молим. Нека Бог нашите слабости прощавайки и бъдейки милостив с нас, да даде възможността на нас, че ние на нас, нашия живот, постоянно така да прекарваме, както Бог иска от нас. Аллах много е благословен. Той да прие нашите молитви. Не каза, че през Рамазана в петък и ще дойде време, когато молитвите ще бъдат прияти, но особено всеки петък каза. Затова ако днес ние в нашите молитви така обещаваме, че ние след този Рамазан и ще увеличаваме страха на Бога и да се опитваме да имаме това и да опитваме да имаме близостта на Бога до следващия петък. И особено ще се молим молитвите пред своя Бог и на всеки петък, който има от един петък до втория петък, със своите молитви и с добрините си ще дадем красота на това време. Религия ще стане над светския живот до следващия Рамазан и ще изпълняваме този програм, който да имаме чиста промяна в себе си. За Рамазан правихме и за няколко начини не изпълнихме това. И това е тази работа, която ще има истинския страх от Бога. И когато особено
с искрено сърце своите молитви и дела ще вършим заради Бога, тогава Бог, който е най-милосърдния и милостивия и милосърден и милостив, той ще ни даде тези благослови, на които ние през Рамазана и починихме няколко неща. Истинското нещо е такова. Страх от Бога. Истинско нещо е постоянно да починяваме заповедите на Бога. И истинско нещо е страх на Бога и да получаваме Негова радост. Ако това има и няма да се върнем към нашия съветския живот, където забравим да правим религията на съветския живот, тогава как се молихме, както поправихме, питвахме да поправим себе си, Allah приейки това ще ни благослови, иншаллах. Това е много важна точка, който винаги ще представим пред себе си, да имаме този цел. Всеки Ахмади всяко време да представи пред себе си. И когато ние на нашия живот прекарваме със страха от Бога и да имаме радост на Бога, така ще прекарваме тогава нашите деца и пред нашите потомства. Ще им дадем тези примери, чрез които добрини ще преминават от едно потомство в другото потомство. Ние с благословите на Бога, на имама на епоха и слуга на пророк Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи ва саллям неговия бейт правихме. И с тези условия, които ние правихме бейт, накратко те разказват, че винаги ние да имаме страх от Бога, таква и обещания Масия алейхиссалату вассалам много пъти посветва на нас, че в нашия живот да имаме тази революция, която всяка година да не е само революция за един месец или само за един месец, да не опитваме да имаме тази революция наистина през Рамазана, да имаме страх от Бога. Бог възпита, дава положението, атмосфера на възпитанието, но това само, че след Рамазана да прекарваме по-високите места в страха на Бога, а не това, че след Рамазана и пак да се връщаме на долното място. Затова, както ви казах, обещания Масия алейхиссалату вассалам да имаме по-високи степени на таква, страх от Бога и да поправи на нас. И затова той много пъти отново и отново посветва на нас. Затова на едно място той алейхиссалату вассалам каза, че аз съм изпратен, че истина и вярата пак ще се върне и в сърцата има страх от Бога. Затова тези дела показват целта на моето идване. Бог каза на мен и небето ще приближава до земята. След това, че много далече отиде. Те са онези неща, на които винаги ние да представим се пред себе си. Неговата епоха и хилафът след пророчеството на както предсказанието на пророка саллаллаху беше, ще продължи до края на света. Неговите вярващи са, които
имайки истината, ще пазят вярата си и ще имат много високи степени в това. И това няма да даде след добрини на един месец или желанието на един месец или молитвите на един месец и много внимателно молейки и особено да отиват в джамиите само за един месец, няма да имаме. Когато вярваме в истината, когато вярваме, че той е Алейхиссалату вассалам обещания Масия и обещания Махди и правихме неговия бейт, тогава вярата трябва да отиде към високите места и когато така ще станем, ще бъдем от онези, на които имат особена връзка с обитания Масия, които разбраха целта на бейт и опитваха да изпълняват целта на бейта. И те са онези хора, за които Бог каза на обещания Масия алейхи салам: аз съм с теб и съм твоите любими. И да станем любим на някой, особено условие това е, че да подчиняваме неговите думи. И както той желае, да прекарваме своя живот. Затова тук Бог, самия Бог, зови, че да станете любими на обещания Масия алейхи салам. Когато Бог става с някой, тогава той не се нуждае от другите неща. Затова от нас са онези късметливи, които с вярата си получаваха тези степени, където Бог завинаги е с тях. Бог е поправил неговия този живот и следващия живот, който има близостта на Бога. Затова, имайки таква страх от Бога, трябва да изпълняваме целта на идването на обещания Масия алейхи салам. Това ще стане тогава, когато ние постоянно ще опитваме да имаме радостта на Бога. Той в тези думи също каза: след това небето ще приближава до земята и тогава небето ще приближава до земята. Тогава ние имаме тези благослови. Тогава Бог ще приближава до нас, когато чрез Корана и традициите на пророка ние ще вървим така, който обещания Масия алейхи салам лесни на нас. Ние ще бъдем от тези късметливи, на които ще има дъжда на благословите на Бога. На техните молитви Бог слуша и когато гледаме тези примери в нашия живот, тогава ще поканим на другите, че елате. Ако вие искате жива връзка с Бога, искате вярата ви да стане по-твърда, тогава вярвайте слуга на пророка Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи ва саллям. И това степените на таква страх от Бога, когато ще имаме тези неща, тогава ще има, когато имайки тези стъпки, постоянно ние ще проправим нашия живот, ще гледаме благословите на Бога. Затова от нас такива хора, които разбраха това нещо, и докарвайки своя живот до добрина и до таква и питват тези неща,
те ще гледат благословите на Бога. От нас всеки може да гледа това, ако своя живот чрез заповедите на Бога да стане по пътищата на страха на Бога, какво е истинския таква и как да стане онзи, който върви на този път и как Бог отнася с него. Обещание Мусия алейхиссалам каза, с истинският таква няма да има неграмотността. Това е особено нещо. Те онзи, който има страх, той не е грамотен. Истинския мутаки, той ще се моли. И също той изпълнява човешките права. Затова това е особено нещо, което ние трябва да представим винаги пред себе си. След това каза, че истинския таква, страх от Бога има една светлина със себе си, както Бог каза. О вярващите, ако постоянно ще имате таква страх от Бога, и заради Бога този атрибут за страх от Бога и твърдостта ще имаме, Бог ще прави разлика между вас и между вашите врагове. Обещание Мусия алейхиссалам прави тълкува този стих, че заради Бога атрибут има да имате постоянно таква. Бог ще прави разлика между вас и между другите. И тази разлика ще бъде, че вие си имате една светлина, че вие ще вървете чрез тази светлина на пътищата си. И тази светлина вашите думи и дела и вашите мисли и чувства ще влиза. В разума ще имате светлина и вашите другите изречения също имат светлина. Вашите очи ще имат светлина, вашите уши и езици и вашите думи и всяко дело ще има светлина. На онзи пътища, където вие ще вървете, те ще светят с тази светлина. Това означава, колкото вие имате пътища и силите на вашите сили, пътища на вашите сили и пътища на вашите чувства ще имат светлина и вие винаги ще имате постоянна светлина. Това е тази стъпка, който един вярващ, един муттаки, богобоязлив трябва да получава. Рамзан мина, пак ние този степен трябва да опитваме. Може да имаме това нещо. Късметливи са нези от нас, които ще имат това място, че силата на Бога да стане над нашите всичките думи и дела, нашите всичките дела станат само заради радостта на Бога, нашето върване, ставане, сядане и всяко дело заради радостта на Бога да стане. Когато така ще стане, тогава ние ще имаме светлина на Бога. Светските неща, нашия сен, ще има само за радост на Бога. Тогава ние ще изпълняваме идването на обещания Масия алейхиссалам. Ние с един опит ще изпълняваме своя договор. Ако
нямаме желание да имаме чист живот и не опитваме за това, тогава нашето претендиро е лъжливо. През Рамазана тези, които вършихме добрини само за едно време, няма да има полза от тях. Затова ние с това мисли, тези мисли, да гледаме себе си, че дали ние постоянно искаме да станем богобоязливи, чрез който в светлина на този стих обитания Масия алейхиссалам каза: ако ние ще поправим нашия живот така, тогава наистина срещу дявола сме готови да воюваме с него и срещу дявола Бог ще помогне на нас. И на всяко нападение на дявола няма да вреди на нас. Дявол в този епоха опитва всичките сили и освен помощта на Бога не е възможно ние да излизаме от неговите ръце. И с помощта на Бога помощта на Бога с онези, които са богобоязливи. Винаги трябва да помним, че тази епоха е за епоха на нападенията на дявола. И с всичките сили и нещата той напада. Толкова са лоши нападенията на дявола, че преди нямаме такива примери. По това време трябва да се навеждаме пред Бога с особен начин. ТВ или социални медиа или другите програми или училищата на децата или техни програми на всяко място дявол с антихриста има такава лошо време, че освен помощта на Бога човек не може да излиза, няма спасение. И най-повече за своите деца и за следващите потомства трябва да ги пазим нашите потомства от дявола и нападенията на дявола. И много има нужда и всеки ахмади, родители, баща, майка трябва да опитват. И системата на джамата също трябва да опитва. Затова всеки ахмади, който е разумен и голям, навеждайки пред Бога, имайки помощта на Бога, трябва да получава високите степени на страх от Бога и да стоят срещу антихриста с помощта на Бога след Рамазана. Да не станем релакс, да не сядаме, но знанието на Корана, знанието на религията трябва да опитваме да увеличаваме. Че това особени атмосферата стане част от нашите семейства. Да пазим своите молитви и да пазим от себе дявола от антихриста, да се обръщаме към особените молитви. И за нападенията на дявола, разказвайки на едно място, обещание Масия алейхиссалам каза, трябва да помните, че антихриста е приятел на дявола. Това означава, че той ще отклонява от правия път. Но за крайното време пише в Божите книги, тогава много войни ще има с дявола. Но най-накрая дявол ще има сражение. Също ако ще вървите на правия път, тогава ще победавайте на дявола. На всяко време пророци имаха победа срещу дявола на истинския начин, че когато обещание Масия ще дойде, тогава ще има сражение за дявола и Бог каза, ще има победа. Каза, че твоите истинските подчиняващи до края на света ще побеждават на другите. Да истинското подчиняват истинския начин, да
починявате своето учение, трябва да имате страх от Бога. Каза дявол в този край на епоха воюва с всичките сили, но крайна победа ще има за нас, иншаллах таала. Зато дявол и антихриста да пазим и да пази на нас и да имаме победа. Бог обещава на обещание Масия алейхи салам. 2-3 пъти той има това откровение, но онзи, който имат истинска полза, само са онези, които ще и с истинския начин починяват на него и ще починяват неговото учение. Затова на едно място обещания Масия алейхи салам каза, това е истина. Той даде, Бог ще даде победа на моите починяващи над враговете ми, но трябва да внимателно да мислите, че от починяващите всеки човек не може да стане, който прави само бейт. От мутабеин, които моите последователи са, не може да влиза всеки, който прави бейт, докато той да няма такава атмосфера, той няма да влиза в последователите. Когато съвършено не починява, такава починяване, да даде живота си починявайки и да върви на моите стъпки. До тогава време думата итиба, починяване, няма да е истинска дума. Това означава, че Бог ще даде на мен такъв джамат, който ще починява на мен с съвършен начин. Бог ще даде такъв джамат. Дали ние сме или другите хора, днес или утре, или преди хора, някои от нас или повече хора. Джамат ще има, това е обещанието на Бога за него. Тези думи трябва да дадат страх на нас. Трябва да гледаме себе си, че как ние починяваме на него. Дали ние ще имаме тези молитви, които обещания Масия алейхи салам се моли за своя джамат и за своите истинските вярващи моли. Дали ние ще имаме тези благословия на Бога, за които Бог обещал на неговите вярващи и прави този договор с него. Дали ние имаме страх на Бога на тези степени, които обещания Масия алейхи салам иска да гледа в членове на своя джамат. Ако не, тогава молитви за няколко дни, само молитвите на Рамазана и молитвите на няколко дни и плачене, няма да имаме тези благодати, на които Бог обещал на обещания Масия алейхи салам. Затова в книгата Кащия Ной овчек каза, само да правите без езика е нищожно, докато от сърцето желание и молитва да не участва с това, да не подчинявате, докато да не подчинявате съвършено. Желание и молитва и делата и онзи човек, който съвършено починява моето учение, той влиза в моята къща, за което Бог така обещал. Инни ухафизу кулла ман фиддар. И всеки, който ще влиза в твоята къща, на него аз ще го пазя. Затова всичките трудности и всичките проблеми и изпитания да пазим себе си. Тази рецепта е дал обещания Масия алейхи салам на нас, че особено починявайки на моето учение, елате пари спасението на Бога. Това гледайте, че Бог на вас как ще ви пази от нападенията на дявола и антихриста. И също ни даде тези оръжия
ще да им даде от тези умения. Използвайки ги, ние ще имаме победа срещу дявола. А не само ще пазим себе си и също унищожаваме на него. И за винаги дявола да изчезне и ще пазим себе си от нападенията на Антихриста и ще унищожаваме на него. Обещания Месия алейхи салам на друго място каза, но трябва да помните, дявол тогава ще умре, а не само това, че само с езика да казваме, че дявол е мъртъв и той да умре. Но вие хора с делата си трябва да показвате, че дявол е умрел. Смъртта на дявола не само с думите, но трябва да показвате с положението си. Смъртта на дявола да не зовете само с езика, но нашите всичките дела, нашите всичките работи, нашето всяко положение трябва да показва, че ние убиваме на нашия дявол. Това е обещанието на Бога, че в времето на обещания Месия шейтан ще бъде и ще има смърт. Дявол е с всеки човек. Но нашия пророк саллаллаху алейхи ва саллям, неговият дявол стана мусулманин. Това е един пример. Ние имаме тази традиция и пример. Ние трябва да вървим на тези пътища, ако искаме победа срещу дявола. Той каза, и така е Бог обещал, че в тази епоха, че дявол ще бъде унищожен. Вие знаете, че дявол че изчезва от Лахор. Дявол изчезва Лахор. Но това не е, че ако само се езика да четете Лахор, той да изчезне. Лахор вала куввата илля билlah да казвате, той ще изчезне. И 100 пъти ако така рецитирате, той няма да ударичава. Истинско нещо е това, че в тялото ако минава Лахор вала кувват и винаги иска помощ от Бога и имат силата от Бога, те ще бъдат спасени от дявола. От сърцето да излиза езика, а не само с езика да казвате. И те са тези хора, които имат успех. В едно събрание той каза, трябва да помните това, което Бог в началото на Корана с молитвата и започва Корана с молитвата. С молитвата започва Корана, това означава, че Бог като започва Корана чрез молитвата и с молитвата свършва Корана, това означава, че човек е толкова слаб, че без благословието на Бога няма да стане чист. В едно събрание обещание се каза, на друго място така също пише едно изречение, че да не мислите вие сте чисти, никой не е чист, докато Бог пречиства на нас и на него. И след това каза, докато има помощ от Бога и той не може да има развитие в добрини. За има развитие в добрина, трябва помощ от Бога. В една традиция пише, всички са мъртви, освен онзи, на когото Бог дава живот. Всички са на заблуждени, освен онзи, на когото Бог напътства. Всички са сляпи, освен онзи, на когото Бог дава светлина. Това е истина. Че докато няма благословието на Бога, до тогава, че светските желания стават в шиите. И те ще имат свобода, които имат благословието на Бога. И благословието на Бога започва от молитвата. Трябва да се молите за това. Ако искате благодати на Бога, но не мислете, че молитвата само с езика да бак казвате,
Но молитвата е един смърт, сред който има живот, както в панджаби един стих има, че онзи, който търси, трябва да има положението на смъртта. Ако има сила за има смърт, тогава искайте. Тогава се молете. Ако така може да правите, тогава се молете. В молитвата и на магнет той привлича благословите на Бога. Каква е тази молитва? Това не е молитва, само езика да казвате един сират мустаким и в сърцето има желание, че това бизнес се прави така. Езика отива на някъде друго място и мислите отива на друго място. Това изостана. Тази работа така искаше. Ако така ще стане, така ще вършим. Светските неща да идват в мозъка повече на езика за показване има молитва. Това ще няма да прекарате живота с успеха така, докато човек не подчинява делата, до тогава неговите молитви няма да имат полза от времето. Тези заповеди, които Бог даде в Корана, трябва да ги четете. През Рамазан ние слушахме дърс. Трябва да ги подчинявате, трябва да ги гледате. И след това ще прекарвате живота. Този живот ще бъде истинския живот. Живота на онези хора, на които Бог благослови. След това каза в Корана с ясни думи Бог е написал: قد أفلح المؤمنون قد أفلح المؤمنون. Когато се моли, когато сърцето намеква и той с предаността напада пред Бога, че само става заради Бога и всичките мисли изчезват и само иска помощ от Бога и такава внимателно се моли, че плаче пред Бога, тогава вратата за успеха ще бъде отворена. Тези вярващи ще имат успеха, които плачат в своите молитви. Тогава Бог отваря вратите на успеха. Когато човек така плаче пред Бога, тогава идва благословението на Бога и помощта на Бога. Когато само особено заради Бога човек се моли, тогава врата на успеха ще бъде отворена и чрез който обичта на светския обич изчезва, защото две обичи не се събират на едно място. Ти търсиш на Бога и също търсиш светския живот. Това е само са мисли. Няма да стане никога така. Двете неща няма събират. Така това е един луд човек може да мисли така. След това Бог каза: тук лъгъв означава светските неща. Когато човек и плаче в молитвите, тогава резултат ще има, че обичта на светския живот изчезва от неговото сърце. Това означава, че той земеделието бизнес не прави, но в тези работи, където има измама и където той отива далеч от Бога, не върши такива работи. Той пази себе си от такива работи, които са срещу заповедите на Бога. Повече разказвайки тази тема, на едно място обичтани Месия каза в едно събрание, Бог каза: нашите такива хора са, които в бизнес си правят, вършат много велики работи. За една секунда не забравят на нас. Те вършат работата си, но запоминават на Бога. Онези, които имат връзка с Бога, те не са светските хора. Светският човек е онзи,
който не съпоменава на Бога. И след това, казвайки, хваляйки хората на Бога, каза, такива хора плачат пред Бога. Хората на Бога с предаността плачат пред Бога и скромно се наведат пред Бога и резултатът ще има такъв човек. Обичта на религията прави над светския обич и срещу алчността, срещу другите неща. Религията става над тези неща. Една добрина докарва другата добрина. И едно лошо нещо докарва другите лоши работи. Когато тези хора, когато своите молитви се плачат пред Бога, то резултатът е, че те не вършат грехове и ще имат спасение от лошия живот. И те имат само обичта на Бога. Техните молитви прекарват на тях към добрина. Въпреки бизнеса на света, те не искат света. Както миналите проповеди и за темата на Лайла казах, че те имат само търсят на Бога, имат обич към Бога. Те са тези степени и атрибути. Трябва да имаме срещу Сатана, да убиваме на него. Ако рецитираме Лахол, шайтан, дявол да изчезне, то всеки момент нашите разуми и мисли трябва да е сложено вътре, че всичките сили има само при Бога. Един лист не може да падне освен позволението на Бога. Ние казваме, че ние така вярваме. Ние вярваме така, но когато идва времето за добрините да вършат, за делото, тогава те имат светските страхове и обичи и желания. И те стават над обичта на Бога. Затова Бог на всеки истинския вярващ на Бога ще има истинската вяра и истинската молитва пред Бога трябва да е такава, че това трябва да действа на нашето тяло и нашата душа. И когато така ще се молим и морала на човека отива към високото място и има сърце и душата ста чиста и на измама и нападенията на дявола, човек има спасение пред Бога, при Бога и пази себе си. Молитвите така стават, ще има за човека, чрез който другите желания и мисли няма да влизат. Молитвата и служение пред Бога. Ние трябва да представим това нещо също. В традицията пише, че молитвата е плод. Намаз е плод на молитвата. Ако така ще правим, тогава ще изпълняваме молитвата си. И така ще истинския начин служим пред Бога си. Така ще приближаваме до Бога. Своята душа и тяло ще има една революция. Или иначе само молитвите няма да дадат полза. Много молещи са такиви, които отивайки в джамиите се молят и пак вършат жестоки с другите. Тези терористи, които са и ходи по името на Бога и неговия пророк, какви жестоки те вършат. Тези хора, те нарушаваха мира на света. Те са по-жестоки от такива светски хора, които са жестоки само за светски неща. Те
те са жестоки заради материалните неща, но тези хора на Бог, който е Раман и Рахим, и пророк, който е Рахматул Аламин, който е милостив за цялото човечество, техните примери на един Ахмади. Да прави на един Ахмад и той да стане един пример за другите. Нашите молитви, нашите служения пред Бога и нашите молитви да докарват радостта на Бога. Ако ние имаме този сел, тогава ние изпълнихме селта на бейта на обитания Масия алейхи салам и ще имаме благословите на Рамазана също нашите молитви как да стават и как ще изпълняваме селта на молитвите си. Зато обитания Масия алейхи салам каза, трябва да помните, че молитва е само онзи нещо, чрез който всичките проблеми решават. Молитва е това нещо, чрез което всичките проблеми и изпитания изчезват и всичките проблеми изчезват. Но молитвата не означава тази молитва, който обикновени хора се молят само като традиции. Но тази молитва, чрез която сърцето на човека свързва с Бога и се моли и се плаче пред Бога и навеждайки пред Бога, така той става пред Бога, че и трябва да помни също, че да ние не пазим молитва само за това, че Бог се нуждае. Ние се молим, да пазим молитва, че Бог се нуждае за нашите молитви. Бог не се нуждае от нашите молитви. Бог не се нуждае от нашите молитви. Той не се нуждае от нищо от този никой човек. Това означава, че човек има нужда. И това е едно скрито нещо, че човек самия иска добрина за себе си. И човек винаги иска добрина за себе си, затова той иска помощ от Бога. За своята добрина той търси помощ от Бога. Това е истина, че човек да има връзка с Бога, ще има истинския успех. Такъв човек, ако целият свет става враг на такъв човек и иска да унищожава на него, те няма да дадат никаква вреда на него. И Бог, ако иска да унищожава милиони хора срещу този човек, ще унищожава. И не един, той може да унищожава хиляди хора. Трябва да помните. Тази молитва е такава нещо, чрез което има светлина за светския живот и религията ще има светлина. Двете неща ще получавате. Ако се молите пред Бога с истинския начин, изпълнявайки селта на молитва, ако се молите, но повечето хора, които се молят, това прокълни тази молитва на тях. Нека Бог не да има милостта ние да изпълняваме селта на молитвите, такива молитви да нямат при нас, чрез които Бог се ядосва. Ние да имаме благодати на Бога, да имайки връзка с Бога, от тези обещания да имаме част, който Бог е обещал с обещания Масия алейхи салам. Ние на нашите потомства да дадем навик за тези молитви, който да им пази и пази следващите потомства също. Когато така ще стане, това както обещание Масия алейхи салам каза, и измама на дявола и нападенията на дявола няма да даде никаква вреда на нас. Света хиляди планове да прави да унищожава нас, никой не може да вреди на нас. Защото както обещание Масия алейхи салам каза, Бог за своите хора може да унищожава на милиони хора. Затова обичта на Бога и радостта на Бога да получаваме, ние да увеличаваме степените на своите молитви. Дявол в тази епоха ще бъде унищожен. Антихрист ще бъде унищожен. Това е така е обещано Бога на обещание Масия. И няма никакво съмнение в това. Ние тогава ще станем късметливи, че ние
и правейки своите молитви велики, поправейки положенията си, да станем от онези хора, които в джамата на обещания Мусия Сасрам изпълняват селта на този джамат. И както обещания Мусия Сасрам да изпълняваме този сел, има тази рецепта, че плачене и скромността и много плачене. И много плачене пред Бога. Със скромността пред Бога ще получаваме това. Да имаме това място да опитвайте. И как да опитвайте? Каза, че вашите дни, вашите нощи и всичките времена да пълнят с молитвите. Ако такава положение ще има, ние ще имаме благословието на Бога и всяко нападение на дявола и антихриста няма да вреди на нас. Нека Бог да ни даде възможността, че нашия живот, ние да прекараме нашия живот, вървейки под учението на пророка на и както обещания Масия Салам е искал от нас, така да прекарваме и да изпълняваме целта на бейта на неговият, да имаме радостта на Бога. Ние да така обещаваме, до тогава няма да имаме мир, докато в себе си да нямаме такива чисти промени, които нашето положение да стане така, както Бог иска от нас. Никога пред нас в нашите потомства няма да дадем възможността на дявола да влиза. Затова всеки момент ще опитваме и всичките си усилия за се използваме, чрез които Бог и неговия пророк е дал учението на нас. И на света също от дявола на антихриста да бъде чист и ще опитваме. Нека Бог да ни даде възможността за това. За Пакистан ахмедите много се молят, нека Бог да пази на тях от лошития на враговете и наказва на лошития. Особено Пакистани да много трябва да се молят, плачейки пред Бог. 3 дни и седмица не, постоянно да се молят и правят своя живот под заповедите на Бога. Буркина Фасо, Бангладеш, Ахмедите, Алджазайр и Ахмеди на всяка държава. Нека Бог да пази на всеки Ахмеди от лошития на враговете и тяхната вяра да стане по-твърда. Бог да ни даде възможността, че да имаме чист живот и да се молим и да прие нашите молитви. Амин. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر